Из разпитите на Васил Иванов Кунчев, дякон Левски, пред турския съд. На въпрос: по време на тия ти обиколки, как намираше настроенията у раята? Той отговаря: народ. България има народ. Начетените българи, които очакваха напредъка чрез просвета, намираха за опасно и неуместно искането на свобода с оръжие. Те бяха на мнение, че напредъка и просветата трябва да се уредат чрез държавата. Ето по този начин те се държаха на страна от нашите комитетските работи. Обаче селяните, които залагаха имотите си за 100 гроша на лихварите, които 100 гроша само за няколко години ставаха 1000 гроша, те бяха на друго мнение. Тия селяни в такова тежко положение, когато им се заговореше за какъвто и да било бунт, тръгваха където ги теглехме. Това са моите впечатления. Българинът иска свободата. Много я иска. Горещо я жадува тая свобода. Ама я приема само ако му се поднесе вкъщи на тепсия. Народе,